Аз се отказвам да работя. Снимаме моркова, палят такова. Край, който иска да... Не пали нищо. Че дадох. Абе, ти мислиш, ама не дане. Това смисъл не си кола не кара. Аз нали те гледам? Я да е лев сега. Десен. Така. Изправни си, както виждаш. Това е лошо, че са изправни, а ги не даваш. Какво ще стане с тебе сега? Аз, Стояне, какво ще стане, като ти друснеме на забележка? Лошо ще стане. Лошия? Като сте решили да разваляте на хората неделята. Ние ви разваляме неделята, значи, че не знаеш правилник. Ама защо ще му пишете сега, бе, другарю, за един мигач? А за колко става катастрофата, ме, другарко? И ти се не бъркай, като говорим с водач. Остави го. Ако ще пише, да пише. Ето и детето разплакахте. Ти не меше детето от тази работа. Аз не плача. Айде. Бегай сега, ама да знаеш, че за мигачи талон вземаме. Разбрано. Работих 39 години в института НИПИР-МТБДО, което значи научно-изследователски и проектантски институт по развитие материално-техническата база в духовната област. През 60-та година един мой приятел, бате Милю, си купи магнетофон Телефункен. Беше голяма рядкост за времето. Радвахме му се, пък взехме, че го свързахме с телефонната мрежа. Аз се обаждах на разни хора и записвахме разговорите. Станаха някои много смешни и интересни неща и абсурдни, каквито бяха и времената. Ало, Христо, може да се обади? Кой? Христо. Нема такъв, бе. И как бе? Кой нема такъв? Петканов, Христо. А? Христо Петканов, бе? Нема, другаро. Ма той, вижте какво сега, нека да ми върне сакото. Ало. Другаро. Взема миналата седмица и вече не ми го връща. И ви моля... Другаро, грешите телефон. Не, той го взема. Аз, моля ви се, никаква грешка няма. Абе, номера, бе, телефонния номер. Нема номер, той е обикновено сако, което миналата седмица аз му го дадох. Абе, грешите номер. Не, на него го дадох. Ало, кажи
просто не се правете сега начин ударени, ако може той да ме върне сакото. Преди една седмица му го дадох за един ден да излезе. На кого си го? На Христо Петканов. На Христо Петканов? Да, и ако може, значи да го върне, защото сакото си е мое и в края на края ще аз имам право да си го получа това сако. Разбира се, че имаш право. Да ти е твоето сакото, само че сакото не е тука. Как да не е, бе, аз му го дадох, бе, другаро. Кой ме търсиш, бе? Кого търсиш ти, бе? Христо, нека да ми го върне. Вие родители сте на него, ако обичате си кажете му да върне сакото. Христо, няма родители тук, няма нищо. Как няма, когато аз значи... Ай, пиши пуската майна! Започнахме да правим хумористичното сатирично приложение «Фокус». Джони Пенков първо ни помагаше като тон режисьор и веднъж ни трябваше да открием без да щем истинското му призвание. Пишем 5-6 различни дикторски текста, нищо не отива. Най-после Джони Пенков зарязва готовия текст и почва да импровизира. И така, другари, знаете ли за какво сме се събрали днеска тука? Днеска, другари, аз съм ви извикал да обсъдим някои основни градоустройствени положения. А именно, черквата Александър Невски. Кой е строил тая черква? Какво е мислил, когато е строил? И за какво е строил? Това не мога да ви кажа. Но много затруднява тя нашия транспорт градски. И ето какво. Ако ние чрез някакви средства примахнем тази черква и да заравним самия площад, то ще се получи едно големо облегчение за транспорта. А тези тамо иконите, които кой знае за какво са ги окачили, ние може да ги обменим за валута и по този начин да получим ценни за нашето стопанство нафтени печки, хладилници и плочки за баня. Чрез фокусите гласът му стана толкова популярен, че децата след това го имитираха. Той получи всенародна обич и всенародното призвание простак номер 1 на република. Интернационалната дружба между народите. Абе, то хубаво дружба ми. Това резъл, дето го береме ние по чужбина. Ако име толкова за ни стоки, имаме си кореком. Абстракция. Мислено извличане на съществените свойства, отношение и страни на предметите и явленията. Отнемане на част от цялото. Значи, мене вълк, като ми отнеме агне от стадото, става абстракция. Така ли? Не, май не е това. Тук пише да отнемеш понятие, не агне. Значи, ако агнето се казваше понятие, щеше да има абстракция. А като е Борко, няма абстракция. Слушай, бе, я да караме нататък. Прескачаме и готово. Как така ще прескачаме? Ти чуваш ли си какво говориш? Това ден ти е гьол да прескачаш. Това е абстракция. Как мислиш? Дали абстракцията е нещо вътре в човека, като болест да кажем? Или идва отвънка, като не знам какво? При мен си отвътре ушки. Интересно. При мене отвънка. За това именно, нали, съм дал централно место на научния работник, като даже съм оголемил фигурите в разрез с догмата.
Ползвал съм тук и образа на една моя приятелка биоложка, централната фигура, като по-благородна физиономия. Освен това и ми е по-така интимно позната. Един колега сме дали художник, защото и ние взимаме участие в това строителство с картини, калкани. Да, и няма да струва скъпо. Не се дава въпрос. Освен това и проектчето е готово. Вижте сега, защо другаря Русев. да пропадне тази работа. Другаря Русев се занимава с тези въпроси. Ето, аз съм. Ами, благодаря много. Вие не изпращате там, нали? Мисли мойче, връсти бързоноги мисли. Сега съсед Сълчи пречеш на човека да мисли, бе. Другарю Шекеров, в района е намерена цигулчица. Сигурно да е ваша? Мислете си спокойно, другарю Шекеров. Ние не може да позволиме нито едно говедо да ви пречи в района. Васил Цонев, не си спомням точно как се запознахме, но аз тогава бях срамежлив и Васил Цонев ме взе под свое крило и ме научи да не се срамувам, за което съм му много благодарен. И почнахме да правим разни щуроти групово. Примерно хора на софийските учителки той създаде, беше диригент, като софийските учителки бяха повече момчета. И ходихме по незнайни рождени дни, вървиме по улиците, като чуеме някъде, че има веселба, звъниме, отварят ни, изнасяме програма, ядеме, пиеме, отиваме на друго място. Прече красивата наша Офия. Обре, ошли. Ошли. Месечете. Атове. Димитър Блаев. Порки. Обе. Месоколпси. Български. Москва. Варшара. Не мога да й забраня да си търси хляб. И не ме занимавайте с вашите работи, човече. Ама,
Аз съм поща. Моята функция е отговорна. Кой идва? Лени Кравец. Да, и изведнъж сънят става цветен. Заради един чернокош. Да. Ето го. Виждате го. Сега, аз не намирам нещо ненормално, но за сега ще го оставим да поседите. А как попадна в психиатрията? Всеки от пленниците да положи всичко, което може да се нарече оръжие. Шлем, пандес и ехмалоти, меч. Аз, Йоан Асен, цар и самодържец на всички българи и румей, провъзгласявам Мануил Комнин за деспот на Солуния пир и го утвърждавам със собствен печат. Слушайте волята на христолюбивия цар Йоан Асен. През 80-те години тримата създадоха легендарните мозайки, които вървяха вместо кинопрегледите. Много хора си купуваха билети за кино, а след мозайката си тръгваха. Представете си какви са били филмите. За последен път, моя ела, моя чингако, да те прегърна за последен път. Абе, за една дума ми дадаха 1000 години присъда, бе. За закана. Може ли такова безобразие? 20 години съм живял с нея и след развода ми ме вкарват за изнасилство на бившата ми съпруга. Сега си излязах от затвора, бил съм срещнал нейната сестра и съм ми казал, че в 3 дни време ще й отрежа главата. За тази дума ми дава 2 години и половина присъда. Тук са събрани за различни престъпления, различни деяния. Кой е бил любовник, както казах, на майка си, друг с дъщеря си, трети го съдът за изнасилване на беззащитна животна и така нататък. Защо случаите са много и няма да може да не стигне време, ако трябва да се описват. Защо ли е на пиедестал? Сигурно защото е умрял. Не слушаш, не стоиш мирно. Добре, сега старейшините ще те съдят. Хем не беше виновен и пак си призна. Ето пример, достоен за подражание. И за това го поставиха на пиедестал. Абе, пиедестал, ама нали човека си е умрял?